Да, отвори. Страх ме. Това не е такова рядко. Сега ще отворя моето... Аз имам ето това. Аз това го имам. Не те лъжа. Това е поставка за телефон. Това е поставка и така си сложиш телефон. Кое? Ей това. И това го... Това точно съм искала. Аз това го имам. Ама това... Не, същото го имам. Това не точно същото, ама да. Не, точно същото имам аз. Ама не, аз точно това не исках да бъде. Точно. Айде покажи с това. Аз имам и това червеното, но няма това. Там. И после ще качим видео как опитваме ето тези. И това е другата синя. Да. Извиняваме за шума. Тук просто минават коли. Да. И да, това беше от нас. Чао!